Луис Педро с нея. Връща назад, изстрел от движение. Топката тупна коварно пред Владислав Стоянов и това е гол. 1-0 за Левски. Удара на Владимир Гаджев. Неубедителната намеса. Постепенна атака на разградчани. Завършва с центриране. Нисе има много плътен удар. Залъгващо движение. Няма засада в този случай. Падане в наказателното поле. И Кабаков отсъжда най-тежкото наказание. Може би от тук ще се види по-добре. Имаше съприк, действаше чисто тук. Тъй или иначе за топката застава Козмин Ноци, който избира противоположния ъгъл. Иво Догорец изравнява в 16-та минута. И сега хубаво двойно подаване. Владислав Стоянов трябва да излиза право. Запазва резултата 1-1. Гаджев изпълнява ъглови удар. Кратко разбъркване в наказателното поле и изстрел 2-1 за Левски. Георги Сърмов. Още веднъж центрирането. Пламен Крумов там се превърна. Марселиньо с едно докосване на Мира. Минев, той с хубаво подаване. Резултата може да бъде изравнен. Не, това е града. И в игра влиза на скоро Станиете. Възможност за Левски. Владислав Стоянов излиза. Това е 3-1. Втори гол на Мигел Бедоя в 37-та минута. Върху топката. Опитите на Беланисе да изкара от равновесата на място Луис Педро. Може би трябваше да атакува тази топка. Тя попада в него. Веднага шутира Луис Педро покрай вратата на Спорец. Виждате как полузащитниците закъсняват с прибирането си. Няма засада в тази ситуация. Невероятен пропуск. Дали не видях удар без топка на Жуниор Кайсара? Директен червен картон за бразилския футболист, който е вън от кожата си. Веселин Минев се хвърли като покосен на тревата. Той се не блести в тази среща. По изпълнение към Веселин Минев, който ще центрира меко към далечната града. Изстрел с глава в аут. Има възможност да повтори упражнението. Този път директен удар на Вандерсон и гол. Невероятен гол на Вандерсон. Дали искаше да центрира или да отправи директен удар, не стана много ясно. Бележи. Вижте още веднъж. Малко напред бе излязъл Пламен Илиев. Може да бъде винен за този гол на Вандерсон. Тръгна да прави крачка назад, но още през първото полувреме изпусна този матч рефера. Да видим дали наистина Валери Домовчийски посегна с лакът срещу Козмин Ноци. Да. Валери Домовчийски трябваше да бъде наказан за тази проява. Включване на Брайан Ангул. Центриране на Ангул. Какъв шанс пред Дания Бало. И пака Бало. Опит за задна ножица, няма нарушение. Топката стига до Брайан Ангул. Той изстреля. Топката се отбива в напречната